this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Never meant to make your daughter cry. Здравейте, бада фаджари! Ево да повторно в Minecraft мапа со Aco Budalta и Антонио HD. И мене ме нема. Така, само що не снимаш. Снимам бе. Снимаш ли? Айде. Чекай бе, Павел. Добре, хайде. Да път си до мене. Ево ga, съм го I'm тъпнал. here. Ей, чекай тук спаун пойнт. Не бе, глед, например рипаш и ако паднеш, а не стигна до другата платформа, трябва скрол за назад да се въртиш. А ти да излезеш от гейм мод. Няма. А со гейм мод играем бе. Ево трябва бе. А не знам. Ай, може. Я ти иди. Go bitches. Врачи се назад крос. Ей! Какво маеше? Се лизга! Не е фер. Nećem da se falam sa su parkour skills. Ти се посрамиш. Иначе ова е трет паркур до сега. Шият. Знаеш как се вика мапта? Ајде, не Како го поминавте во плавото лапизо? Оди по лапи. Шит! Да. Јебац. Кај треба да се оди бе? Ей! What the fuck? Ти, кога те викате паркур майстор, що не може да го Веш тоа, минеш? да, не се. Абе сенсей мора сгреши стотина пати па ти се. Ја. Дај бе да те помнете ми шуе овак. Шит. Чекай, чето го видиш? Не. Како може да се помини? Памуто е. Ти не беше сенсей, ти трябва да кажеш. Ама ако ми издервира, каков легит. Бега. Ајде. Дај бе, со soul sand как... И тамо ли си сине... Ајде, може 10 години. Ја се връкам, то да му пушка. И шо било ова се? Глупост. Ей, гела, ик срам. Не бе, не бе, не бе! Матира, иди. Идиш. Ти не знам ако Гото, го поминаш. Гледај сега. Гледај, финта. На шо не трябва да стъгнувам? Море, ей. То. Hello, bitches. Почекайте ме малце. А сега? Ај седе, ја таму загледај. Аце. Добре. Is not... Го помираш. Га, шо ти пише бе? Шо бе? У чата шо не пише, тоа команд блок. Don't worry. It's not that hard. Ай. В момент. Абе тъп си камера ти. Не, Каме е могло. legit. Близко, yes, ве стигнав то. Spawn point. Ай, Ама не овото работи. зеленото е... Работи спам за мен. Ей, оти... Шо бе, зеленото колко е 5 блока е. От прескочим. Шо е? Първи ми служи. Која треба бе ова, какво треба вака? Ова те килнува. Чекај, да те стигне. Бялвито. Како ова е се? Иди. Ми вака. Ето. Е сега ова какво треба вака да... Ја. Че го пошла на shift. И бега от него. Шо ти кажеш? Ей. Ова бе како го поминавте вака да не ве... Ја. Шит. Пази тук трябва. Абе, аман. Точно гледал се. For В момент. момент. Ај кажете финта, море. Која бе моменту? Ја. Ова е тежко, мамто. Той трето не можем. Може да той трябва да се залиташ. Кажа ти леко то е. Како бе? Леле, за малко. Тежко ovo е да рикам. Нещо. Леле, овако не можете, јас сум паркур сенсей, гледај напрво. Ај, гледаш? Ајде. Да. I believe I can fly. Леле, газо ми пикна в уста. Леле, знаете шо? Не. Вамо има ова фент jumps. Shit.
fuck my life. Fuck around the pussy. Yes. Yes. Това е лесно, това е easy peasy demon squeezy. Я си кладов jump boost. Не беше намерно така ми се. Сенсей мора малца скокни. Чекай, колко време? 6... А, добро. Не ми трябва... Овие директно аз ги поминам без ladders. Нищо, 6 секунди. Тук има ladders, ако ли няма, трябва да кружиш. Тебе тежко. Ай, тежко ми. Със сърциня нещо имаш. Мислам, не ми е тежко, сенсей сумя. Тук нещо сърциня има, това е easy peasy demon squeezy. Хайде! Хайде! Може, абе да тивам. Шо, What the fuck, man? Fuck around the pussy. Fuck around the pussy. Край на писи. Не бе, леле! Удупчи запад. Шо бе го памина ти? Трябваше сенсей първа, не ти. Абе! Ай сега лафа, видих. Осо комплит. Баго за това. Давай ти имаш скръшено. 3 дена се млачиш. Бе ти кажа в киното. Чекай малце, чекай. Еве го. Ей! На, чекай, дай тук. За оваце велеше? На, вземи го това, държи го раката. Бариера. Държи го раката. Изарто си посай тебе. Ей! Значи вака било то едно видов. Как се вика? На YouTube гледав зова. Щас стори го купа иде, бе. Пау! Yeah, bitches! Стейк. Емоция. Гумно. Кажи, бе. Айде. Абе, чекай, море, пак котогаш. Бегай, да замини. Бегай. Чекай да фърдлам се. 3. Чек, регенерейтнат. Тата, айде, 3 сърцина съм, айде. 3, 4. 3 сърцина, Шит. Ко вчера играм на MCSG. Не, на Badline беше, мислам. И имаше тим, един нио немаше вепън, другио имаше и той со вепън го отепа, а овој без вепън со рака ма тепа. И дечки, се гледаме во следната паркур мапа. Peace!